здравейте, тук що си купих най-новия си камион Volvo 750 конски сили. Камиона е много хубав, заслужава си. Ето го. Как да закачите ремарке на Евротрък Simulator 2 и ще направя един курс с ремарке. Само да намеря да има фирма за товарене. То тук в града има. Тръгаме. Чакайте, че тия се попари и много ги мразя. Айде, тръгаме. Чакайте. И сега ще направя някакъв курс. Само да намерим някакъв по-малък, дето да има. Например, от тази фирма печеля хубави пари. Да видим какви цени ще ми предложат. Трансинет, хладилник, ще взема домати 18 тона за Амстердам. Ето го ремаркето, сега ще ви покажа как се закачва. Аз съм много добър. Тръгаме.
Loneliness follows me, won't go away. I'm like a preacher who's losing his faith. I'm going to look at your eyes. Radio Enjoy. Ти си море без начало и без край. Океан от мечти, мой сънуван рай. Снощи сънувах сън, който се появи. Стоеше сама навън, по лицето ти виждах сълзи. Протегнах се и ги изтрих, но ти ми каза спри. Остави ги, нека да вали дъжд от падащи звезди. Пожелах те, те си пожелах, те си пожелах. Исках само да се сбъднеш. Не че ме е страх, те, не че ме е страх и не че ме е страх, но не искам да си тръгнеш. Ти си море без начало, без край, непознат океан, само признак ми дай, че оставаш. Този дъжд от падащи звезди, този дъжд от падащи звезди. Ти си небе без начало и без край. Космос от мечти, мой сънуван рай. Имах подобен сън, много подобен на твоя. Търсих те дълго навън, а ти чакал си зад завоя. Всеки път пропусках, че е възможно да си реален. Просто не допусках, че този сън може да е безкрайен. Пожелах те, те си пожелах, те си пожелах. Исках само да се сбъднеш. Не че ме е страх, не че ме е страх и не че ме е страх, но не искам да си тръгнеш. Ти си небе без начало, без край, непознат океан, само повод ми дай и оставам в този дъжд от падащи звезди, в този дъжд от падащи звезди. И не чакай чудеса, чудото е в нас. Крие се в това, че моят сън е твой сега. Чудото е в нас, крие се в нощта. И не чакай чудеса, чудото е в нас. Крие се в това, че моят сън е твой сега. Моят сън е твой сега. Ти си море без начало, без край, непознат океан, само признак ми дай, че и остава този дъжд от падащи звезди, този дъжд от падащи звезди. Ти си море без начало, без край, непознат океан, само признак ми дай, този дъжд от падащи звезди, този дъжд от падащи звезди. Този дъжд от падащи звезди. Дойдохме си на думата с този дъжд от падащи звезди на 11 март. Вие сте с Радио Enjoy. С Радио Enjoy морето никога не замръзва. Ако сте успели да си пинете и кафенце с нещо леко подходящо за работна закуска, сега сте в отлично настроение както за работа, така и за развлечение. Ми заповядайте. Радио Enjoy и най-ярката звезда в градския лайфстайл Сузуки Селерио имат единствен важен въпрос за вас. И той е: коя е звездата на Радио Enjoy? От теб зависи. Включи се в това предизвикателство. Кажи коя звезда говори в ефира на Радио Enjoy и всеки ден ще имаш възможност да печелиш чудесни награди от Сузуки. Влез на звезда.enjoy.bg, това между нас да си остане, и виж краткото видео, което може да ти помогне, за да откриеш коя е звездата. Ето я, звездата в сряда. Уважаеми слушатели, моля ви не стреляйте по артиста. Слушайте го по радиото и не само. Сега сериозно. Аз съм и много обичам театъра и киното. Обичайте ги и вие и бъдете добри. Коя е звездата на Радио Enjoy? Запишете се за участие на имейл звезда@enjoy.bg. Пратете за сега имена и телефонен номер. Помислете коя е звездата, защото през следващия час може да се обадя точно на теб. Бъдете готови да се чуем по телефона, за да кажете пред всички коя е звездата на Радио Enjoy за днешния ден.
И разбира се, всеки делник около 6:30 някой от получилите телефонно обаждане и съответно отговорили правилно на въпроса, ще печели чудесна дневна награда, брандирана с Сузуки Селерио. В края на всяка седмица щастливецът получава и специалната седмична награда в играта "Коя е звездата на Радио Enjoy?" Спа уикенд и тест драйв с Сузуки Селерио. Коя е звездата на Радио Enjoy? Благодарение на изцяло новото Сузуки Селерио. Звездата, която грее най-ярко в сегмента на малките градски автомобили. Изборът на гимназия е важна стъпка. Аз вече избрах гимназия Златарски. Международно средно образование в гимназия Златарски. Програмите International Baccalaureate и IGCSE са интегрирани в курса на обучение на английска езикова гимназия. Повече на zlatarski.org. Точно така. Тук, в Златарски, ще подготвиш бъдещето си. Занаятът ми е скъп, защо? Спрях ми радиото, защото вече сме в града и отивам да разтоварям. Ето още един с Булбо, той пък кара дърва и подобно. Айде, ето тук ще разтоварим. Чакайте само погледни кадра. Ще ви покажа и как да разтоварим също. Само да изправим лиманкето. Само гледай. Това беше края на видеото. Дано ви е харесало и дано съм ви помогнал малко да разберете как става.